се обожаваш. И как те? Дай ми документ. Дай ми документ. Дай ми документ. Как така? Как те без документ ще действат? Аз трябва да жалвам нещо. Утре си искам колата, да знаете. Само нещо да имам от колата. Добре, господин Бойчев, кажете ми откъде на къде? Кажете един час утре да се разберем за какво става дума. Имам приемен ден, в който приемам карта. Приемен ден, аз съм втора смяна. Коя трябва да бъде? Ще ви съдя, да знаете. Ще ви съдя. Още утре пускам една жалба срещу вас. Само нещо да щупиш, не знам какво ще се случи. Чу ли ме? Прибирайте се, няма щети по дълба. Езерно познават. Да съм получил някакво уведомление, господине. Кажете ми, има някакъв срок, който трябва да го спазя. Идвате директно и взимате. Как така? Къде ти какъв телефон? Обяснете ми нещо, моля ви се. Какво ще пробиваш, бей? Какво ще пробиваш там, бе? Ще видиш. Какво ще види? Говорим старите работи, не е проблем после. Ако там като Свършва се работата и толкова. А какво пробивате? Как не е? Господа полицай, гледайте какво правят. Ще спомнят си дължи. Ама частна собственост, как те... Каква собственост? Явно вече не. Как да не? Ще се осъществява сигурно. Как да не? Как ви е името на вас? Кажете ми името си. Павле Нечев се казвам. Добре, има ви записано. Другия господин? Не съм дал разрешение да му записвате. Защо? Ще направя протокол. Направете, ако щете, 5 протокола. Как те ще взимате нещо, което... Захапва се наказателния кодекс като 224, понеже той много добре познава наказателния кодекс. Сега ще видя другата страна на наказателния кодекс. Тъй ли? А вие знаете ли наказателния кодекс още? Аз знам какво пише там, аз знам много добре знаете какво пише. Тъй ли? Аха. Вие обаче искате още да задълбая работата, тъй ли? Той не ви стига. Колата къде ще стои? Не е ваша работа къде ще стои. Как Ваша така? работа беше до момента, в който трябваше да осигурите достъп. Какъв достъп, бе, човек? Ти не ми пуснал уведомление, нищо, как те и достъп. Идваш и